Здравейте! Днес в творчеството на eMart ще ви представя как да се направите декоративна кутия от фоамирана хартия. Ще ви представя необходимите материали. Те са основно фоамирана хартия в цвят жълто и червено. Ще работя с тях. Едната хартия е 2 мм, другата е 1 мм. Перлички за декорация. Ще ни бъдат необходими молив, ножица и картон. Първото нещо, с което ще започнем, аз тук съм си начертала две окръжности с диаметъра е 12 см. Може да си направите и по-голяма кутия, може да я направите и по-малка. Аз ще работя с този размер. Начертала съм си, както ви казах, две окръжности и сега ще изрежа всяка една от тях. Ето че окръжностите вече са изрязани. Сега следва да сложим горе, да ги покрием с фоамираната хартия. Ще залепям с силикона. Ето така, по този начин издърпвате, залепяме и ще изрежем. Ще направя същото и от другата страна и двете ще ги залепя с хартията от двете страни. Ето че и двете окръжности вече са залепени, готови са. Едното ще го ползвам за основа, а другото ще бъде капака. Ще започна с капачето. Ще ни бъде необходимо от жълтата хартия лента с размер 2 см. Ще измерите и ще съединим линия, за да бъде равна по този начин. Ще ни бъдат необходими две такива ленти, защото едната няма да може да обхване цялата окръжност. Ето това. Ще ни бъде необходима още една, която ще съединя. И след това тук ще започна с силиконовия пистолет в края да залепям, ето по този начин, вижте, само в края и ще придържате, за да може да залепне и да се получи като борд. Ето така, продължаваме да лепиме. Ето че вече е готов капака, по този начин трябва да се получи. Ще ги оставя на страна и ще ви покажа какво ще направим за основа. Взимаме пак един лист от фоамираната хартия и я прикъваме на две. Гледайте да е абсолютно точно и равно. И след това изрязваме половината. Това е 10 см. Ето вижте, трябва да стане пак на половина. Пригъваме още един път. И пак по същия начин изрязваме.
Така ще изрежем и другата част, но ще покажа. После ще пригъним лентичката на две и ще изрежем по този начин. Така ще ни бъдат необходими доста лентички. Ще ви кажа колко на брой. Първо ще прегъним съвсем малка част, ето вижте така, за да може да се навива на руло. И започваме стегнато да навиваме, като придържаме от двата края. И в края съвсем леко слагаме силикон. И залепяме. Ето вижте, трябва да се получат точно такива. Едната да бъде с брокат, а едната да бъде от другата страна. Така ще редувате и ще направите около 20. Мисля, че 20 е добре, за да сте сигурни, че ще ви стигне, за да можем да ги наредим едно от други. Ето че и основите са готови. Започваме да ги лепим прави. Ще поставим силикон върху тях и ще залепяме. Тази залепената част, гледайте да си падне от вътрешната страна. След това ще вземем, ще редуваме брокат. Ще ги залепяме плътно и след това може би ще ги закрепя едно с друго. Ето че завърших основите. Ето вижте, трябва да се получи. Ето точно това. Залепени. Сега, ето вижте, и капака е добре. Влиза идеално. Но сега ще направим тук долната страна. Още един борд, който ще залепим. Ще ни бъде необходимо пак около 1 см. Ще си изрежем две лентички пак отново, които ще съединя. Изрежа още една.
бекона в края, съвсем леко. И ще съединим двете. Ето така, за да се получи по-дълга линия. След това ще вземем основата и ще залепиме около нея по този начин. Пак в края ще поставим по-малко силикон и ще залепиме. Държаме в края, за да не се извърти лентата. Ще се отрежем до където ще ни бъде необходимо. И ето, че сме готови с борда. Ще оставя на страна и сега продължаваме с самата украса на капака. Ще направя нещо като голяма пандела или цвете. Ще започнем да си изрязваме ето такива лентички. Те са около 15-16 см дълги, може и по-дебели да ползвате, и около 2 см ще ни бъдат необходими 4 такива ленти. После ще се изрежем и от червеното и ще прегъним по този начин, като в края тук ще залепяме. Така ще направя с всичките. Ето че вече изрязах и залепих всичките части. Ще ни бъдат необходими 8 от жълтите и 8 от червените, като и 4-те червени са малко по-малки, защото може би ще бъдат като край. И започваме сега. Слагаме силикон от едната страна и ето така залепяме. Ще го направя така като кръст, а след това червените ще са в друга посока. Започваме по този начин пък червените.
Следно. Така, след това започваме пак с жълтите по същата посока. И последното червено. И сме готови. Така, малко ще мотнем панделата. Най-отгоре мисля да залепя перлички. Мисля, че е стана много добре. И ето, че нашата кутия за бижута, може да ползвате за абсолютно всичко, стана много добре. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия.